настоящата епоха, ако някой даде манната на живота на цялото човечество чрез пасхалните хляб и вино, кой именно е той? Кой дал на израилтяните манна във времената на Стария Завет? Това бил Бог. Бог е казал в Откровение 2 глава: на този, който победи, ще дам от скритата манна. В крайна сметка, дори в настоящата епоха, единствено Бог може да ни даде манна. Евреите казал на Исус: ти какво знамение правиш, за да видим и да ти повярваме? Какво вършиш? Бащите ни са яли манната в пустинята. Исус им казал: аз съм хлябът на живота. Ще дам хляба на живота. Какво е имал предвид това? Дори без изрично да използват термина Бог, те трябва да са разпознали, че Той е Бог. Обаче те казали: тежко е това учение. Много хора се обърнали назад и повече не го следвали. Какво се е случило с тази манна, истината на Пасхата на Новия Завет през тъмните векове? Тя е била скрита. Преминала е дългото пътуване от 1600 години, без никой да може да я намери, разкрие или задържи. Поради тази причина то е описано в книгата Исаия 25 глава като «отлежало вино». В книгата Откровение тя е описана като «скритата манна». Кой е този, който ни дава тази манна? Ако Бог дойде и ни даде манната, трябва незабавно да разпознаем: това е Бог. Казано е, че в настоящата епоха има много религиозни водачи. Обаче, според пророчеството на Библията, кой е този, който дава на човечеството хляба и виното на Пасхата в настоящата епоха? Кой извършва тази работа? Наблюдавайки делото му, трябва незабавно да го разпознаем. Въпреки че пророчествата се изпълнявали точно пред очите им, евреите не могли да ги разпознаят. Когато Исус влязъл в Ерусалим, възседнал магаре, много хора излезли да го посрещнат. Те събличали на металата си и ги послали по пътя, викайки: Осанна, благословен е този, който идва в името на Давид. Звукът на възхвала изпълнил целия град Ерусалим с огромна радост. Въпреки силните гласове на възхвала на Бог, евреите не разпознали това събитие като част от пророчеството. По-скоро поискали от Исус да накара хората да спрат да го възхваляват и аплодират. Какво отговорил Исус по онова време? Ако тези хора мълчат и не викат, какво ще извика? Той казал: камъните ще извикат. Към всички, докато пророчествата се изпълнявали, много хора просто водели ежедневието си с земни мисли. Казано е, че сам Бог ще дойде, за да изпълни пророчеството в Захария 9 глава. И все пак, попитали: кой е този, който язди магаре? Исус не само обещал вечен живот на онези, които ядат от плътта му и пият от кръвта му при първото му идване, но Той също ще ги възкреси в последните дни по същия начин. Тогава кой е този, който ни дава хляба и виното? Той имал предвид: осъзнай, че съм аз. Разберете, че аз съм Бог. Никой друг не може да свърши тази работа. Роля, която трябва да бъде изпълнена от Бог, ако се изпълнява от грешен човек, това не е правилно. Въпреки че делата на Исус относно Пасхата са подробно описани във всичките 66 книги на Библията, не е ли изненадващо, че нито една църква не спазва Пасхата? Въпреки че Бог им е показал и поучил всичко, има причина, поради която много библейски учени и религиозни водачи днес не считат това за важно. Така е, защото тази роля не принадлежи на тях. Това е роля, която единствено Бог може да изпълни, когато дойде. Ето защо Бог казал: на този, който победи, ще дам от скритата манна. Аз също ще дам на този човек новото име.
Бог обещава не само да даде скритата манна, но също и на тези, които правилно разбират и приемат манната. Той ще даде ново име, различно от името, което той използвал, когато дошъл на земята за първи път. Това е новото име на Исус, а не просто име Исус. Тогава новото име на Исус е името на този, който носи манната. Не е ли той именно Христа Ансанхонг? Бащата Ансанхонг ни прогласи истината на Пасхата на Новия Завет и ни удостои с манната на живота. Всички делата на Бог се съдържат в пророчествата на Библията. Както Бог казал, писанията свидетелстват за мене. Надявам се, че и вие, и аз ще разберем повече бащата чрез Библията и ще израснем в съвършена вяра.